След 11 години това се е случило на Неше Мустафова, която най-сетне ще завърши професията, която е желала от детството си. Каква е тя и какво ще прави Неше през следващите 4 години, само след малко в предаването "Между две кафета". Да сбъднеш мечтата си след 11 години. Неше Мустафова най-сетне ще завърши професията, която е желала от детството си. Тя е медицинска сестра. Тя издържа с максимален бал изпитите в медицинския колеж в Шумен. За деня на Неше, който включва и служебни ангажименти, и грижа по детето, а отскоро и студентски вълнения, научаваме сега в рубриката "Деня на", в предаването "Между две кафета". Какво е усещането да видиш една своя мечта сбъдната? Чуйте. Усещането е прекрасно. Не мога да го опиша с думи, понеже доста години минаха. 11 години не са малко, нали, човек да осъществи една мечта. Преди 11 години, когато завърших средното си образование, филиала беше закрит на Медицинския университет в Шумен и нямах възможността да уча в друг град, но това ми беше мечтата, аз да помагам на хората. Като медицинска сестра? Да, да работя с бяла престилка, бял екип, нали, това ми беше мечтата, но ето, че след 11 години това се осъществи, вече е факт. Добре, със сигурност през тези 11 години на теб са ти се случвали много неща. Така или иначе ти си завършила друго образование, работиш в сфера, която е съвсем различна от здравеопазването. За тези 11 години това желание не се ли притъпи? Не, това желание винаги го имаше в мене и щеше да го има, докато не го осъществя, понеже наистина много го исках и се вярвах, че един ден ще се случи. Независимо, нали, че работя съвсем различно нещо, нали, семейна, с дете, нали, други ангажименти, други работи, обаче... А защо точно в сферата на здравеопазването си искала да работиш? От малка това ми беше мечтата. Не знам, явно... нали, човек, нали, всеки си мечтае за нещо. Аз винаги съм се мечтала дали ще работя като докторка, нали, или пък като медицинска сестра или акушерка. Просто винаги съм искала да бъда полезна, да помагам на хората. Тези, които имат нужда от помощ, и аз да съм една от тях, да помагам. Не просто сега сбъдваш мечтата си, но показа и завидан успех на кандидат-студентските изпити. Как успя да се подготвиш за тази нелека материя? Още повече, че имаше един куп други ангажименти, и служебни, а и личните не са никак малко. Когато има дете, всички знаем как една жена успява да върти и домакинство, да се грижи и за дете. Кога ти остана време да четеш за изпитите? Аз ще бъда честна и ще се призная, че не съм чела изобщо. Просто наистина и в средното си образование биологията много ми се отдаваше и си казах, аз ще се пробвам да видим какво мога, нали, за да бъда сигурна, защото, нали, това не е, как да я кажа, това е отговорност, нещо много сериозно, нали, човек трябва наистина да знае какво иска. Имахме 2 поредни дена курсове подготвителни. Единствено на тези курсове съм ходила и се пробвах, но ето, че наистина не съм забравила, значи, материята и изненада ли беше и за теб самата този максимален бал на изпита? Да, изненада беше, защото, нали, ви казвам, не бях подготвена, отидах един вид да се пробвам. Какво съм да провериш сама себе си. Да проверя сама себе си, да видим дали съм забравила, нали, или пък все още ги помня, но ето, че явно още ги помня и наистина това идва от желанието. Здравеопазването обаче е една от сферите у нас, които в момента наистина има крещяща нужда от реформа, от подобряване. Не те ли е страх малко да се впуснеш в една сфера, в която има много неуредици? Не ме е страх и именно това искам да кажа сега и на вашите слушатели и на мои колеги, които сега тепърва ще започнем да учим.
Аз се надявам, че след години, като завършим, всички да се реализираме тук в България. Независимо, нали, условията. Вярно, извън България предлагат по-добри условия, нали, като възнаграждение, като условия на труд. Силно се надявам да се срещаме след 4 години, нали, след завършването тук в коридорите на нашите болници. Тук в България. И след 4 години ти си твърдо решена, променяш сегашното си професионално поприще и се отдаваш на здравеопазването. Точно. След 4 години, живот и здраве, напълно сменяме работата и всичко и надявам се да ги видим и тези дни. Кажи ми, как започва един твой ден? Ти си работеща жена, майка. Да, аз съм семейна, имам дъщеря на 6 годинки. Как може да започне на една майка деня? Сутрин се събуждаме, естествено, приготвяме се за градина. Първо ние оставям, после на работа и така, както всяка жена, семейна, нали, с дете и работеща. А сега и студентка. Как ще съчетаваш всичките тези задължения и отговорности? Ами вече имам опит. Първото си образование го завърших така, съчетавах и работа, и лекции и се надявам и тук, че пък и на всичкото отгоре това ми е желанието, това ми беше мечтата и си мисля, че няма да ми бъде трудно. Какво би казала на всички онези хора, които при трудност са готови да се откажат от мечтата си, готови са да се откажат от промяната, която желаят? Човек трябва да знае какво иска. И никога не трябва човек да се отказва от една своя мечта, защото никога не е късно да осъществим мечтите си. Времето минава така и иначе, но човек, когато е сигурен в себе си, знае какво иска и си мисля, че трябва да направи всичко, за да постигне дадена мечта. Отказвайки се при най-малката трудност, значи не го е желал толкова силно. С толкова много ангажименти покрай теб, със сигурност си имаш и своите начини за личното бягство твое. От ангажиментите на майка, на работеща жена. Всеки човек си има нужда от своите минутки. Как отдъхваш, как почиваш, как се зареждаш? Основното, което ме зарежда е моето дете, нали, видя ли и нея, аз се зареждам с положителна енергия, отделям си, гледам, нали, колкото и да е трудно, нали, гледам да отделям време за себе си, чета книги, слушам музика, излизам с приятели и така. Кой е твой любим стил музика? Имаш ли любим изпълнител или любима песен, която се слушаш при определени ситуации? Ами точно не мога да определя стил. Аз слушам всякаква музика, по-скоро бих казал, зависи от настроението. Нали? Сутрин в какво настроение се будиш? Сутрин гледам винаги да съм в страхотно настроение, защото много вярвам, че човек както се събуди, както почне деня и така продължава целият ден. Както казват, деня се познава от сутринта. Точно, именно. Деня се познава от сутринта. Винаги гледам да съм настроена позитивно, да се усмихвам, защото единственото нещо човек, което може да дари и да остане в нас, това е усмивката, нали, доброто сърце и така. Някаква енергия да излъчваш. Наше Мустафова, която след 11 години ще сбъдне мечтата си да работи като медицинска сестра. А защо не точно днес и вие да не направите първата крачка към сбъдването на някоя мечта, която отлагате? Помислете, докато слушате Енрике Иглесиас.